Върля ни директно в историята, да видим какво точно се случва в момента тук. Наслаждаваш се на еритрейския ох. Бряг от палубата на кораба. Току-що сте преминали гълв. Беше някакви поток. Не. Кажете го как се казваше. Не риф, ами залив. Ейден залива. И се запътвате към Червено море. Небето е чисто и ти можеш да се насладиш на прекрасната гледка навсякъде около вашият кораб. Пясъчната земя, която се замъглява от жегата, от топлината на слънчевата светлина и растителността, обвита от отразяващи се миражи. Поглеждаш тези естествени чудеса на природата в продължение на часове, преди да се завърнеш в своята каюта. Е, при ордера на Хогвартс, вероятно и аз ще залета към него, но ще погледна преди това във всичките Хари Потър комюнитита, в които съм член, дали няма някакъв начин да намажа с намаленице. Може би, евентуално. Може би. Почиваме си на леглото, когато някой потропва на вратата. Не можем да не си помислим кого ли би могло. Кой ли би могло да е това? Но когато отваряме вратата, сме леко изненадани. Капитан Смит е пред мен и ме гледа с обичайната си навъсана армейска физиономия, въпреки че можем да усетим неговата така, която се опитва да скрие. Задълбочено неудобството е огръща и колкото и да не ти се иска, се сещаш за малкия Скоти и болката, която трябваше да изтърпи. Още една невинна жертва, която не си успял да спасиш. Смит казва: Хантингтън, исках да се извина за моето... за това, че те избягвах тези няколко дни. Но за мен това е труден момент. Мислих, че ще може да се възползвам от този период, за да обсъдим какво се е случило в Африка. Вярвам, че би могло да помогне и на двама ни. Капитанът за малко успира и виждаш, че стяга челюсти. Искаш да кажеш нещо, но не можеш да... Но не би искал да звучи като някакво оправдание. Не е PS ексклюзив, има и Windows версия, моля ти се. Не хвърляй такива реплики. Целият сайт е усеян с всички платформи, на които ще го има Hogwarts Legacy-то. Джей казва: разбира се, капитане. Смит напуска, козирувайки, и ние връщаме. След което той затваря вратата. Ясно, че капитана държи цялата си болка скрита дълбоко вътре в себе си. Вероятно е свикнал да потиска емоциите си в полза на своята студенина и рационалната си военна логика. И все пак, вече не си на бойното поле и знаеш, че може би той трябва да разпусне усещанията си преди това, което се намира вътре в него, да го изяде изцяло. Най-накрая кораба акостира в Суеския, на пристанището в Суес, за да събере провизии за последната част от пътуването посока Лондон. Кейовете са пълни с хора, които вършат всякакви неща. Работници разнасят огромни товари, хората се приготвят да отпътуват с техните риболовни лодчици, яндетата вече се препъват наоколо, насред дневна светлина, а пък улиците на града всякак обгръщат плажа. Те едно се опитват да го погълнат в една оплетена
в един оплетен лабиринт, направен от улички и обични алейки. Нямаш си ни идея как изглежда онзи крадец, но трябва да се възползваш от момента и да се опиташ да идентифицираш всякакво съмнително държание сред хората, които слизат на този момент, в този момент. Нека не забравим, че някой ни беше обрал от един дневник. Observation. Опитваме се да забележим и естествено се проваляме, защото моите точки бяха плачевни. Лицето на никого не ни изглежда съмнително или познато. Опитваме се да слезем, където бихме могли евентуално да извадим по-голям късмет. Търговската зона може да е добро място да започнем нашето разследване. Все пак е лесно да се скрием в такава тълпа. Има шанс крадецът да е решил да отиде точно там. Обаче може да се окаже и има огромна загуба на време и енергия. Трябва да решим какво да правим. Да останем ли да почакаме Смит, капитана, или да хванем крадеца? Аз предлагам да гоним крадеца. Залез в Суес. Суес е невероятна гледка. Каналът блещука под слънчевата светлина, сякаш е... Благодаря за фалоа, банка 342. Добре, дошъл. Сякаш е осеян с скъпоценни камъни. Бреговете са изпълнени с лодки от всякакви вид лодки, носещи различни флагове. Въпреки това, че е британска колония, така да го наречем, не е точно колония, но протекторат, вероятно, под закрилата на Британската империя, градът изглежда да се слави със своята космополитна природа, заслужавайки славата си на кръстопът на западния свят. Решаваш да се опиташ да хванеш крадеца и се забързваш към местния пазар. Убеден си, че един от мъжете, които са слезли, и се надяваш да засечеш някакво съмнително детайлче или държание, което ще ти помогне да го откриеш. Ти си точно в средата на Суеския базар. Вниманието ти е... Не вниманието, ами... Усещаш миризмите и цветовете на базара, които се реят навсякъде от бучиците, покрити с стоки, които никога преди не си виждал. Усещаш се някак си всмукан в един непознат свят. Накосъм от това да те задуши в своята гъста тълпа от хора. Трудно ти е да намериш... да се застоиш на краката си и скоро загубваш пътя, по който си дошъл. Разхожда се надълбоко в сърцето на пазара, но до момента не си успял да видиш нито едно познато лице в тълпата. Има прекалено много странно, съмнително изглеждащи хора тук и пазарът те кара да се чувстваш клаустрофобично. Десетки лица и изражения минават едно след друго и ти нямаш време да наблюдаваш индивидуалните им спецификите им. Трябва да измислиш нещо възможно най-скоро и никога няма да успееш да откриеш този крадец. Observation, speechcraft. Единият вариант е да се изкрещим и да потърсим реакция, а другия вариант е да наблюдаваме. Проблемът е, че speechcraft-а ми е много по-висок от observation-а. Мога да подам малко точки на... Благодаря за фалоа, Ицо, здравей! Добре си ми дошъл.
няма никой да те намрази изобщо, просто пробвам да видя какво се случва. Ако не се случва и не е интересно, просто друг път няма да цъкам подобно нещо на стрим. Имам 24 точки, мога да бутна малко на файтинг, обаче си мисля, че е по-добре да почакам за още няколко точки и да бутна на medicine или observation бонус. В случая определено ще използвам speechcraft-а, защото то ми е на сравнително високо ниво. И естествено, чуквам едно успехче. Виждаме няколко войници, но са прекалено близко един до друг, за да забележим нещо съмнително относно държанието им. Знам, че си тук. Излез. Думите ни са ясни и гласът ни е стабилен. Много от стоящите наоколо хора се обръщат да ни погледнат. Малко или много зачудени, но държането на един определен мъж определено изпъква. Най-накрая, ако виждаш в тълпата, това е войникът, който те попитал относно дневника на Ерик. Веднага след като срещнете погледи, той се избутва настрани от колегите си и започва да бяга без грам съмнение и тръгваш да го преследваш. Здравей, прозорец, добра вечер. Добре дошъл. И на тези, които сега се присъединиха, нека напомня, ще имаме косплей крафт стрим, че съвместно с Лекси този уикенд. Така че следете за точен час на стрима. Моите социални каналчета. Тичаме, почти сме го хванали и се опитваме да не го изпуснем от поглед дори за момент. Мъжът се обръща на определени интервали, грубо избутвайки хората от пътя си и правейки всичко възможно да ни забави. Забелязваме, че забелязвайки, че ние няма да се откажем от преследването, той решава да изрита и събори изгнила дървена колона, която държи една от бутките на пазара. След което изчезва яко дим в една странична лейка. Цялата рамка на древната пучица се поддава заради удара на този човек и се срива. Крещящия собственик около нея и един тон плотчета, които се разпръскват по цялата улица. След което следва група огладнели малки дечица и за интригувани случайни минувачи. Трудно ние да се промъкнем през целият този хаос, който е провокиран от нашия преследван, но по някакъв начин успяваме да стигнем алейката, по която той е избягал. Все пак, това, което получаваме в крайна сметка, е ритник прав в лицето. Наранили са ни. Ставаме набързо, въпреки че са ни ударили доста сериозно и крадецът е готов да се бие. Изглежда сякаш няма да бяга този път. Holy fucking shit. Естествено, че ще доджена, защото съм бутнал един тон точки на agility. Докато файтинга ми е едно от най-лошите по точки, така че няма да го използвам по никакъв начин. Навеждаме се, удряме и докато се опитваме да хвърлим нашия противник срещу стената на алеята, забелязваме нещо, което стърчи от джоба му. Това е дневника на Ерик. Хващаме тетрадката и я придържаме близко, но предецът се възползва от нашето временно разсейване и бяга. Опитваме се да го хванем с свободната си ръка, дърпаме го за полтенцето, обаче по-скоро скъсваме якето и губим баланс. Падаме на колене и намираме и това, което виждаме, е китката на човека няколко инча настрани от очите ни. Успяваме да видим татуировка, която се подава от ръкава му. И след което предецът дим да го няма изчезва по алейката. Същата татуировка като онзи тип, а да, точно това ще ни кажат сега и в играта.
Спомняме си, че сме видели същата тази статуировка, идентична с онази, която забелязахме на просека, когато, с когото се засякохме първи път, когато пристигнахме в Занзибар. Не е същия човек, сигурен си. Чудещо обаче, защо толкова различни хора имат една и съща татуировка на един същи символ на китките си. Изглежда сякаш е символ на някаква тайна организация или култ. Насочваме се обратно и държим в джоба си, държим здраво джоба си, където сме сложили дневника на Ерик, за да не вземе случайно някой да го открадне отново. Доволни сме, че сме успели да си го върнем, но сега не можем да си спрем мисълта да бяга към идеята за параноичните, т.е. към параноичната идея, че все някой някъде ще ни убере. Тетоиста само такава може да рисува. Не! То това е някаква като затворническа направо, толкова са елементарно. Not really, no. Прекарваме остатъка от деня, почивайки си в каютата, и когато поглеждаме към доковата отново, залезът вече украсява известният канал в Златно. Вдигаме очи към пристанището и наблюдаваме как сега вече напълно освободено от шума и хаоса от този следобед. Почти романтично е даже в този момент. Капитан Смит ни чака, запава си клечка кибрид за лулата си, а нежният оранжев оттенък на небето блести пред нас. Много романтично го раздава нашия герой, нямам си де какво му става. Смит казва: точно на време за залезът, Кантингтън. Още един ден приключи. Така, няма да обръщам внимание на бележките, макар че имам нараняване. Точки. Мога да си бутна на observation или medicine. Опасяваме, че точно в този момент скоро ще ми се наложи медицина да го използвам. Обаче observation-а ми е много нисък и медицина ми е нисък. В момента разсъждавам какво точно да направя. Искам и се да съм по-наблюдателна. Обаче си мисля, че в случая така или иначе вече минаха 2-3 нъджес за observation и е по-добре да не го направя и да бутна на medicine по-скоро. Но пък observation-а се появява често. Айде ще дам на observation. Това беше. Смит ни поздравява с неестествена усмивка, въпреки че не можем да се сещим момент, в който сме, да сме го видели да се усмихва, така или иначе. Върви с мен, казва Смит. Улиците на Суез изглеждат напълно различни в момента, без моряци и търговци. Кимваш и решаваш да го последваш. Все пак не ти е позволено да нарушаваш заповедта на висшестоящ офицер, въпреки ужасното усещане за проблем, което в момента сграбча сърцето ти, когато си в присъствието на Смит. Никога няма да забравиш писъците на Скот, сина на малкото дете на Смит, и лицето му изкривено от болка. Смит продължава: да си мислим за това как едно време всичко това беше нищо повече от една малка провинция от египетска власт. Думите на капитана те връщат отново в настоящето, гледайки го и се чудиш. Мит продължава: ме гледай по този начин, Хантингтън. Мислиш ли, че целият ми живот се върти около армията? Имам си собствени интереси. Историята винаги ме е вълнувала, дори като дете.
Държанието му те притеснява повече и повече. Не си сигурен какво да му кажеш. Можем да го изчакаме да се изкаже или да прекъснем ситуацията. Аз лично мисля да го изслушам. Просто го поглеждаш с поглед изразяващ сигурност. Опитваш се да прочетеш всичко, което изразяват неговите действия, движения, мимики, но капитанът показва никаква емоция. Изобщо. Просто диша, вдишва още веднъж от лулата си. Лицето му е осветено от малка щипка тлещ тютюн, която продължава да говори по свободен, стабилен начин, който обаче след това продължава да говори с неговия успокоен, стабилен тон, който реже като нож. Много съм дружелюбна в играта. Все пак нашия герой е медик и е разстроен от загубата на съпругата си и явно се чувства виновен за всичките загуби на хора и животи около себе си, което означава, че все още вярва в Хипократовата си клетва и че няма как да не играе по такъв начин. Смит казва: египтяните имат изключително напреднало медицинско познание. Те са експериментатори и иноватори. Не можеш да разбереш какво точно цели с този странен урок по история, капитанът, но избираш да го оставиш да продължи, в случай да не го разстроиш допълнително. Все пак, току-що е загубил сина си. Може би това е начинът му да се справи с ситуацията. И ти си иноватор, нали? Нали, Хантингтън? Не усещаш накъде отива този разговор и отръпваш. Смразен си. Позволяваш капитана да поема още няколко стъпки напред. Да се опиташ да отвориш уста и да спреш тази история, когато разбирам те. Идеално, казва Смит. Лулата на Смит удря в земята и те кара да се свиеш. Временното ти зашеметяване е достатъчно за капитана да се обърне на пъти веднагически, да извади пистолета си с леснота, каквато имат само истинските професионалисти. Щеше да си впечатлен, ако дулото не беше насочено право към главата ти. Good evening, Crass. Welcome to my stream. Welcome. How are you doing? Смит казва: работиш за някого. За кого? Кой искаше да отнеме живота на сина ми? Смит не мисли трезво. Неспособен е да приеме смъртта на Скот. Изпитва огромно желание да избухне. И да обвини всеки го за жестоката съдба на своето невинно дете. За жалост, този някой, който ще изведе гнева му си ти. Можем да опитаме да използваме спичкрафт, което е едно от тройките ми по точки, и да го убедим да... Тоест, да, да го убедим чрез думи, или да използваме файтинг, което е едно от много слабите ми точки и определено няма да го използвам. Смит, убеждавам те, направих всичко по силите си да спася твоят син. Дори не мога да те погледна в очите. Такъв е срамът, който изпитвам заради това, че не успях да направя нищо за детето. Питанът сякаш се съмнява, но дулото все още сочи към теб. Гледате с широко отворени очи и стиснати зъби в гняв и болка. Това заболяване, казва Чик. Трябваше да направим нещо, за да го спрем преди да стане прекалено късно. Но ти, ако ме застреляш сега, там няма да... ще следват още смърти. Повече хора ще страдат, както ти, както и Скот пострада. Виждаш как ръката, която държи пистолета, започва да трепери. Гледате за още няколко секунди и след това очите му се замъгляват.
и сълзи от болка започват да текат изпод очилата му. След което той пада на колене, пуска оръжието си на земята и стискайки си главата с ръце, ти позволява да пристъпиш напред и да изриташ оръжието му в водата. Оставяш Смит да изплаче всичките си сълзи преди да му помогнеш да стане. Не казваш и думичка. Той върви сякаш се влачи по някакъв дълъг, тежък път. Колата му лежи разсипана на паважа. Пепелта е издухана към морето, а двамата се връщат към кораба и двамата жестоко стурмозани от личните си демони. Завръщане от дома. Дългото пътуване приключва и пред теб лежи Лондон. Дим се извисява от комините на къщите, изпълвайки небето с сив въздух, който има вкус на дума. Горчивата миризма на градските улици, големи, ефикасни фабрики, шумът от копитата на конете върху чакъла. И най-сетне се завръщаш и изглежда сякаш градът иска да те поздрави, да те прегърне, както хора, които дълго време не са си били вкъщи, са се прибрали след дългия път. Хващаш една каляска и се наслаждаваш на всеки един момент по пътя към вкъщи, към викторианските къщи, които предлагат една прекрасна, непрекъсната гледка, един безкраен празник на величието на този английски град. Носталгията и меланхолията, която се изпитва през последните седмици, най-сетне се превръщат в радост и щастие за това, че виждаш улиците и паметниците, които си обичал през целия си живот. Когато каляската спира пред твоята къща, ти си на вниманието ти се насочва към нейното отдалечаване след това. Толкова време е минало, откакто последно си видял една такава. Изглежда различно. Може би по-голямо. Опитваш се да прегърнеш реалността, влизайки в къщата и разхождайки се, обхождайки всеки ъгъл. Сякаш е първият път, в който си бил там. Не можеш да се спреш, освен и да се попиташ. Не можеш да се спреш. В крайна сметка се питаш какво ще се случи, ако подновиш старите си навици. Все пак, здравей, Мишо! Добра вечер! Как си? Какво правиш? Какви са плановете за вечерта? Освен да гледаш тази книга игра в дигитален вариант, която не съм сигурна, че ще успея да преведа както трябва до края на стрима. И все пак, докато се катериш по стълбите, болезнени спомени излизат на повърхността с всяка нова стъпка. Hello, Кафазар и Party of Four! Welcome to my stream, my man! Ние продължаваме с дигиталната книга игра, която се опитвам да чета на български, докато я чета на английски, whatever. Omen Exitio Plague. Това, което направихме, е, че успяхме да хванем крадеца и да си върнем дайрито, дневника на Ерик, който е някъде в багажа ни, предполагам вече. И успяхме да се поразберем до някъде с капитан Смит, който се опита да ни убие по-рано. Буквално малко преди да дойдете. Добра вечер и на Piano Mind! Добра вечер! Също така, анонсче за новодошлите. Уикенда очаквайте събота един крафт косплей стрим, в който с Лекси ще си довършваме наживо пред вас костюмите на Джеймс и Джеси от Pokemon Team Rocket. Също така и очаквам възможно най-скоро днес утре сами фотографката, с която ние нееднократно сме снимали, да релизне снимките от фотосесията на Наушика, която правихме миналия месец, тъй като вече е по
имаме достатъчно материал, който е редактиран от нея. Тя супер много се е просто развихрила и е направила прелестни снимки. Това път аз съм е така. Всичките, ако може да ги публикуваме, ще съм супер доволна. Пропането е задължително. Така. Те, докато се качваме по стълбите, с всяка ново стъпало, нови и нови болезнени спомени ни изпълват. Усещаме се сякаш внезапно сме в един от тези кошмари, които са ни обсебвали по време на пребиваването ни в Африка. Спираме на прага на вратата на стаята. Тялото ни е парализирано с паника и съмнение. Никога няма да забравим, че в точно тази стая, нашата любима Хелън е поел последния си дъх. Имаме избор да влезем или да влезем. Влизаме в стаята след като събираме кураж. Или да не влезем в собствената си стая. Да останем на прага, защото не искаме да си спомним тези моменти. Не, не. Ще се сблъскаш със своята фобия. Влизаме и сядаме на леглото. Не сме открили лечението за това заболяване, независимо колко време ни отнело, четейки в лабораторията или колко помощ сме получили от признати специалисти, колеги и приятели. Това е най-големия провал в кариерата ни и най-болезненото изживяване. Оп. Не можем да си позволим пореден провал. Това странно африканско заболяване вече е убило няколко души и не можеш да направиш нищо да ги спасиш. Не си успял. Но сега нямаш намерение да се предаваш. Независимо от цената, този път ще победиш болестта. Дължиш го на Хелън. Звъни звънеца на вратата. Добре, някой... Какво беше? Имаше една криминална книга, която казваше "На вратата се звъни". Така я бяха превели. Ще ви излъжа кой беше автора, но всъщност не беше никак лош, ако я намерите някъде. Кратичка е, лесно се чете, беше окей, книжка, ако четете кримки. Напускаш, оставяш тези мисли на страни за момент и отиваш надолу да отвориш вратата. Чудеш се как някой може да е знаел, че си се върнал толкова скоро след самото ти завръщане. Като вървиш надолу, виждаш фигура през темперираното стъкло на предната врата. Приближаваш вратата и въпреки замъглеността, разпознаваш човека, който те чака. Това е Майер. Спираш за малко, но решаваш в крайна сметка да отвориш вратата. С учтив поздрав, германецът иска да влезе в къщата ти и трудничко би могъл да му откажеш. Мъжът изглежда, оглежда наоколо любопитно, изследва мебелите ни и след това пита дали може да седне в дневната. Съгласяваш се. И след като явно е просто посещение, за да ни поздрави. Въпреки че забелязваме куфарът, който той носи със себе си. Мар сяда и продължава да разглежда нашите мебели, сякаш всъщност е интересен. Всъщност интересът му е към нас като човек. Естествено, ние съмняваме в това. Мъжът оставя куфърчето си близко до футьойла и сключва ръце пред себе си. По никакъв начин не издава някакво притеснение и започва да говори. Майер казва: "Господин Хънтингтън, удоволствие да се видим след толкова дълго. Последния път, когато ви видях, вие се борихте с зъби и ногти. Трябва да си призная, че съмнявах, че бихте могли да стигнете живи да излезе до това селище. Ние сме шокирани и го гледаме с широко отворени очи и лице, изразяващо страхотна изненада. Майер там ли е бил по време на битката с Муквава, т.е. в селото на Муквава? Той забелязва нашето изражение и лекинко се усмихва. Майер казва: "Доволен съм за това, че съм бил в грешка.
Можем да го оставим да продължи или да го попитаме като някакво малко дете със тъпия въпрос. Искате да кажете, че сте били в Африка? Ще се държим като възрастни хора и ще го оставим да продължи. Той казва: искам да изучавате заболяването за нас. Имаме обща цел. Бихме желали да намерим лечение, също както и вас. И заедно с вас... и ние сме сигурни, че вие сте човекът с необходимите умения и мотивация да намерят това лекарство. Мислите ти веднага штукват към Хелън и нейната агония. Ако можеше, ако тогава имаше необходимата помощ, ако някой като Майер беше протегнал ръка преди една година да помогне, може би щеше да си направил нещо да я спасиш. Мъжът повдига ковърчето да донесе до себе си и го поставя пред нас. Отваря го и с артистизъм. Ние сме безмълвни. Виждаме съдържанието пари. Повече пари, отколкото сме виждали някога. Майер ни обяснява, че това е за да можем да продължим с проучването си по задоволителен начин. Надява се, той казва, че е достатъчно да ни убеди в добрите им намерения, които и да са те. Още веднъж нашите мисли отиват... Ние започваме да си мислим относно няколко теми. Това нали беше каквото искахме? С всичките тези пари бихме могли да започнем едно, две, може би пет едновременни проучвания, за да изучаваме заболяването и да го победим възможно най-бързо. Колко ли живота бихме могли да спасим? От друга страна, не познаваш Майер, знаеш нищичко относно организацията, към която принадлежи. Мъжът изглежда някакси прикрит и много внимателен, когато става въпрос за информацията, която споделя. Не знаем дали се опитва да ни измами или какво точно иска в замяна на такава дашна и финансова помощ. Можем да приемем парите или да откажем парите. Естествено, ние сме тъпи и смотани и ще приемем парите. Решаваме да приемем парите на Майер. Има много особености, които граждат германците и хората, които той, германецът, и хората, които той представлява, но мотивът му изглежда благороден. Не е вярно, но изглежда като да споделяте причини, за да намерите един същи, т.е. да достигнете до един същи финал. Въпреки всичко, т.е. отгоре на всичко с тези пари можете да започнете своето проучване веднага. Може да намерите лечение бързо и да победите африканското заболяване. Майер казва: ще се видим скоро, господин Хантингтън. Ние ще искаме да знаем развитието на нашата инвестиция. След като казва довиждане, повдигайки шапка, Майер се запътва към края на улицата. Когато вече не можеш да го видиш, се връщаш в къщи, затваряш вратата за себе си. Обратно в дневната, поглеждаш куфърчето, преглъщаш своите нервички. Чудеш се дали е добра идея да приемеш офертата. Имаме ново journal entry и разни други неща, които ще трябва да разгледаме. Wolfgame01, thanks for the follow and welcome to the stream. Не знам дали говориш български, но си добре дошъл. Срещата за Смайер ни оставила изпълнени със съмнения и несигурност. Не знаем нищо относно интересите на хората, за които работи, освен факта, че и те търсят лечение за африканското заболяване. Ти се чувстваш леко замаян и имаш нужда да си помислиш, но също така имаш нужда и от почивка. Wolfgames, говориш български. Йей! Попадаш на един необичайен стрим за моя канал, не супер необичайен, но леко необичайен. Това е книга-игра в дигитален вариант. Започнахме миналия петък, като сега продължаваме. Запис от миналия петък е наличен в канала, естествено. Скоро ще ги кача и в YouTube, като приключа играта. По принцип на канала, ако не си запознат, разцъквам Point and Click Adventure Quest игрички, визуални новели,
И от време на време някакви рандъм неща, които си цъкам извън стримове. Мисля, може би да пускам докато играя Cyberpunk. Просто защото ще отделя много време на това и ще ми е кеф да го споделя с вас. Тук-то ме правим косплей стримчета, като това визирам крафтене, шиене и такива неща на косплей костюмите, които аз правя. Евентуално с компания, ако ще правим дуо, както ще е в съботата. И така. Welcome, Blo! Как си, душа? Качваме се нагоре и се опитваме да игнорираме свития си стомах и притеснението, което ни обгръща веднага след като влезем в спалнята. Достигаме до леглото и веднага се отърсваме от всякакви притеснения. Изтощени се надяваме да заспим веднага. Чакай, не се ли видяхме последно рождения ден на Аркс, който беше преди... беше през 2020. Благодаря, Love Games. Доста четене пада, ако трябва да съм честна. И искрено се надявам някой да няма хора, които наистина да не разбират английски, защото превода ми имам чувството, че е доста объркан. Така че, да. Но пък аз си упражнявам преводите в момента, тъй като българския ми куца сравнително и си помагам с това яко четене. Но надеждите ни остават незадоволени заради горчивината на безсънието. Гледаме в тавана и се въртим под завивките, докато размишляваме относно последните няколко седмици. Влязохме в войската, отидохме в Занзибар, опитвайки се да избягаме от демоните, които ни преследваха, но намерихме нови демони по време на пътуването си. Един, най-вече, който е навлязал едновременно в съзнанието и кошмарите ни, заболяването. Exist to Disappoint, абсолютно няма персонаж, просто се залисвах по време на хелоуинските дни. И си играех с каквито гримове имам и каквато перука в дадения момент беше налична у дома. Нов опонент неочаквано е влязъл в играта. Изчаква нашето следващо действие на дъската. Където фигурките представляват животите на невинните. Ние хващаме една от пионките, от пешките и се усещаме сякаш сме готови да ги поемем и да предизвикаме заболяването. Но кой може да каже, чий крал ще падне първи? Скъпи Лондон. Окей, нека да погледна с какво разполагам. Имаме карта на Лондон, това е Темза. Имаме и нови бележки. In time of need. Смит се опитал да ни убие. Да, така. Economic aid. Прилезахме парите на Майер. И имаме точки на разположение. 20 точки на разположение. Еми, единственото място, което мога да ги бутна е в файтинг и ще ги бутна там. За всеки случай. Наясно съм, че файтинга ми е слаб, но ако ми е единственият вариант, поне ще съм сложила някакви точки там. Скъпи Лондон. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Globe Road, London. Въпреки че е минало кратък период от както сме се върнали, ние все пак
Преживяването им в фабрика изглеждат като някакъв странен далечен сън. Къщата ни е оглушително тиха, с единствено случайния заглушен звук от външния свят, който преминава през стените. На твоите уши в тях има ехо от стрелби и от писъци. Писъците на ранените войници и на обгорените умиращи мъже и жени. Откъде дойде прозорец? Прозорец идва доста често, не дей така, бло! И че не идваш и не си видял хората в чата ми, ако обичаш. Така, exist to disappoint, няма герои, няма косплей, това просто е личен дизайн, нека така да го наречем. Откакто сме се върнали, усещаме някаква умора, от която не можем да се оттърсим. Малък проблем, странна епидемия и един дълъг път. През последния месец тялото ти откровено има нужда от реванш. И въпреки това, аз изпазвам разписанието, ама как аз съм онлайн всеки четвъртък и всеки петък, какво не спазвам? Ха-ха! Ха-ха! Обаче, само почивката няма да ни помогне да изхвърлим спомена от Занзибар от нашето съзнание и от нашето подсъзнание. Плъскайки се с тази болест, изглежда единственият вариант да задържим нашето внимание заето и отпочивано. Можем да си починем или да четем дневника на Ерик. Другия вариант е да си повишим медицината. Можем да си повишим. Ох, това е много добро. Не да повишим. Ао, то не е за повишаване това. То е тест за медицина. Ао, шайт. Не разбрах много добре какво искат от мен. Интересно се измисля. Ами, можеш и по-ясно да стане. А хората по принцип като правят такива own design, смисъл лични дизайни, много ги планират и правят опити и ги показват и ги тестват и след това чак публикуват някакви снимки, евентуално след много едитинг. Моя Мюз буквално докато работеше се мажеше с грим и си представяше някакви неща и след това си наметна на личната мантийка и на личната перука и си направи 10 така снимки, от които 4 или 5 видяха бял свят и съм някаква такава. Много съм happy! Много съм happy! Yeah! Oh, yeah! Здравей, Крейзи! Добра вечер! Добре дошъл! Така, взехме няколко книги от кабинета ни и ги завеждаме на нощното шкафче. Занасиме. Почваме да четем, въпреки че не знаем какви точно аспекти на заболяването би трябвало да разучаваме. Взели сме епидемиологически изследвания, енциклопедия и различни други медицински журнали. Разлистваме, без да знаем какво точно правим, и накрая ни остава само една, която лежи в скута ни. Осъзнаваме, че четем едни и същи изречения отново и отново и не можем да обработим информацията, която се съдържа в тях. Докато умората най-сетне ни обгръща тотално и заспиваме. Как съм? Прекрасно съм, благодаря. Ти как си? Как са децата в скоби котетата? Намерихте ли още нови стопани? Бавно, опитвайки се да не разлем чая, който вече сме сложили на подноса си, приключваме подготовката за нашата закуска. Вдигаме я нежничко и се качваме нагоре по стълбите и започваме да се изкачваме. Когато стигаме до етажа и спираме внезапно, осъзнавайки, че сме направили закуска за двама.
Дигаме поглед към спалнята и осъзнаваме, че се намираме в сцената от нашият повтарящ се кошмар. Усещаме сякаш знаем точно какво ще се случи след като влезем в стаята. Усещаме се замаяни и не искаме дори да се сблъскаме с такава ментална ужасийка и се обръщаме и започваме да слизаме надолу по стълбите. В момента, в който поемаме първата стъпка, забелязваме нещо от краката ни, нещо тъмно. Глеждайки надолу, не можем да се спрем и изпускаме под носа. Последствие на което всичкото му съдържание се пръсва по пода. По пода тече цяла река от кръв. Обръщаме се към спалнята, за да видим, че кръвта естествено произлиза оттам, прокрадвайки се изпод вратата на, на спалнята. Когато чуваме груб и неясен глас, който се опитва да ни каже нещо. Това е нашето име. С ужас ние изведнъж се събуждаме. Седим, дъхът ни е тежък, а сърцето ни бие участено. Завивките ни са насъбрани и влажни с пот. Още веднъж сме сънували Хелън и мъката ѝ, която тя е изпитвала от болката. От заболяването, което ние сме срещнали в Африка, усещането за вина в твоето подсъзнание ти играе жестоки номера. Найтбота на спами току-що, за съжаление. Котът нямат стопани, но са на топо. Ей, малки радости. Изпусна, че капитан Смит се опита да ни убие, но ние го разобедихме, ха-ха. Намерихме си обратно дневника на Ерик и взехме един том пари от немците. Сега сме си вкъщи в Лондон и се опитваме да си стабилизираме състоянието, за да можем да започнем проучването си и да продължим да търсим лечение или напълно лек за това занзибарско проклето заболяване. И се вайкаме как, въпреки десетките хиляди часове, които сме прекарали изучавайки медицина, заболяването, което е пречукало жена ни, остава мистерия за нас. Когато Хелън, съпругата ни, е починала, единственото, което сме искали, е да умрем и ние, заедно с нея. Дори сме го планирали и сме решили най-научно подходящия метод. Това е отравянето, но отново единствено мисълта за Хелън ни е спряла. Знаехме, че не е каквото тя би пожелала за нас. Тя би искала ние да се борим и да направим всичко възможно, за да спрем това заболяване да убие още хора. Хало, Зори! Хало! Как си? Какво правиш? Чувстваш ли се добре? Какво става с практиката? Предния път, като се засякваме в моя чат и си говорихме, че практиката ви е едно много страдащо нещо тази година. Изкъпах се. Поменът за тази мисъл и сега още веднъж ни дава сила и решителност. С остатъчно усещане от ужас заради кошмара, ние се изправяме, измиваме се и се обличаме. Трябва да повървим и да подишаме малко свеж въздух. Стар приятел. Пресичайки Mile End, достигаме бляскавите бели фасади на Queen Mary University of London. Времето, което сме прекарали тук, е било изпълнено с интензитет и ние сме изпълнени с смесени чувства, когато отново го виждаме. Това е дом на много приятни моменти, но също и на неприятните последни месеци, които сме прекарали, обсесивно търсейки
информация относно заболяванията, които изследваме преди заминаването си за Занзибар. Търчим нагоре по стълбите на входа и минаваме, влизаме вътре. Усещането е старо и ново по едно, по също, едновременно старо и ново за нас. Вървим през коридорите пълни с гласове и студенти. Един от тях изглежда да бърза супер много и ни бута болезнено. Листове хартия и бележки се разлитат навсякъде за забавление на различните студенти, които минават покрай нас и са се спрели да наблюдават сцената. Студента, който се е траснал в нас, спряна е. Оф, много ще ви забавя цялото образование направо. Съжалявам. Много код. Книгата страшна ли, че не можеш да разбереш? Някак си като трилър е книгата. Имаме малко гнуснувати заболявания, умиращи хора, описанията на изгарящи живи, болни хора, които се опитват да ги разкарат за допълнително. Жена, която беше загубила всичките си близки от това заболяване в Африка, която скочи жива в огньовете и така нататък, но... Да. Не намерих покемон пижама, за съжаление. Най-близкото, с което разполагам, е един свичър на Тоторо, което не ми върши работа. Но имах предложение, за съжаление, точно покемонски пижами моите познати нямат. Студентът ни пита. Ей, Флеминг! А не, друг студент отбелязва. Ей, Флеминг! Книгите ти не са те научили да гледаш къде вървиш. Като ние можем да помогнем на човека да си събере нещата или да се заядем с него, нещо му помогнем. Флеминг бърза да си събере нещата. Моля ви, няма нужда, моля ви, оставете ги. Връщаме неговите лищчета. Забелязваме определени диаграми и формули, които представляват комплексни бележки за микробиологични елементи. Можем да го разпитаме. Или... Да му се скарам. И аз избрах да му се поскарам. Мичел Чиплей. С нея не се познаваме. Да, точно. С нея не се познаваме. Познавам се с Вал и що годе се знаем с No Thanks, но с другите като че ли Not Really. И с Тони. С Тони също се познаваме. Тя беше в Чиплей и по-скоро ходи по ивентите май напоследък. Да. Окей, има и предвид, че дори някой да има пижамка, не означава, че иска да ми я заеме. Все пак. Карваме съмчет, че трябва да търчи навънка, а не по коридорите и го питаме какво е името ми. Александър Флеминг. Ами прозорец ходи на събитията и се запознай с тях. Какво толкова? Чакай, всъщност ти изобщо в България ли си? Александър си прибира нещата и започва да ги прибира, да ги подрежда. Има някаква странност до събитията. Става ясно, че той бърза, но се опитва да го направи без да е груб. Нямаме време да се наслаждаваме, господине. Имам цял курс, с който трябва да наваксам и трябва да тръгвам. Моля, извинете ми, благодаря ви с ваше позволение. Свежда глава и тръгва отново. Бързайки, почти се блъска в друг студент, който заплашително го поглежда. Гледаш го как се мърда настрани. Whatever. Реджиналд ни спира и казва: О! Дяволите, Джейк! Ти стари пакостнико!
Знаеш, чуваме името си и веднага разпознаваме дълбокият и весел тон на гласа, който стои зад него. Обръщаме се да намерим Reginald Chambers. Едно усмихнато лице, което ни гостоприемства с закачлива усмивка. Да видим какви точки насъбрахме. What is happening? ...24 точки, които не мога да ползвам никъде. Яко, но безполезно. Покемон косплея. Да, Крейзи, точно това говорих, че в съботата... може би ранен следобед ще започнем с стримчето с Лекси за довършване на Джеси и Джеймс костюмчета дени. Реджинът е професор по фармакология и е най-близкото нещо, което изобщо сме имали до приятел в годините ни на обучение в Лондонския университет. Можем да си бъбрим с него, предпочитам да си говорим директно. Не за друго, ами искам да ви какво ще стане. Реджинълд, не съм тук да си говоря с теб. Искам наистина помощта ти. В Занзибар срещнах много гнусничка болест. Нещо, което е напълно непознато. Пътил съм се към библиотеката, за да открия още. Реджинълд ни поглежда сериозно. Спомняме си... Той си спомня ясно времето, което сме прекарали в библиотеката, взети от мания относно заболяването на Хелън. Библиотеката Куин Мери е огромна и ни плаши с особената си миризма. Смес от стара хартия, парафин от лампите фенери и лек полъх на мухъл. Започваш отново да се запознаваш с околията и се разхождаш, докато стигнеш до секцията по микробиология, където прислужник с по-тъмна кожа е заед, подреждайки книгите. Тимо, и ти си навсякъде. О, но! Не дейте така, че ми изплашите. Нека седи. Нека стои. Намираме няколко потенциално важни тома, но не сме задоволени. Погледът ни се спира на купчина книги, които са подреждани наблизо. Изглеждат идеални за нашето проучване. Господинът ни забелязва да гледаме в книгите и ни дава и ни кимва знак на разрешение. Добавяме ги към книгите, които вече носим и се забързваме към централната маса, където Реджинълд ни чака. Реджинълд ни казва: Джейк, стари приятелю, какво имаш намерение да правиш всички тези томове? Не, чакай, не искам и да знам. Каквито и да са намеренията ти, аз нямам никакво желание да се занимавам с тях на гладно. Така че нека да отидем в близкото заведение и да похапнем нещо. Да напълним стомаси. За разлика от библиотеката, входът към старата кръчма е гостоприемен за теб. Не се е променил дори и на йота от последното ни посещение и мебелите са комфортно износени на същите места. Последваш Реджина от към своята обичайна маса, където се прекарвали дълги часове, обсъждайки и развивайки хипотези по различни научни теории. Една барманка пристига към нас, за да ни вземе поръчката. Кой дали работи баровете? Не, не работят.
Шърли, виж кого съм довел със себе си, казва Реджина. Шърли поставя ръка на бедрата си и ни хвърля една приятелска усмивка. Шърли ни казва: старите партньори вече са отново заедно. Не трябва и да питам какво иска Реджи, но ще трябва да ми кажеш ти какво желаеш, Джейк. Масажисти. Е, той майка си е накарал човека, бе. Вие говорите за масажи, ама в играта става въпрос за бар. So, it's your fault, not mine. Закува ли съм някой Assassin's Creed? Човек, аз религиозно си купувах и играх Assassin's Creed игри до Syndicate и Unity, след което като започнах тези по-мултиплеер, по-изчанчените заглавия, Odyssey, може взето египетската, сега Valhalla няма да ги цъкам. Така че да, но аз религиозно си купувах Assassin's Creed игри. Точно в момента, в който аз учих италианска филология, култура и история на Италия и бях много вътре в историята, просто попаднах на трилогията на Assassin's Creed с Ezio Auditore di Firenze, да Firenze. И бях изключително позитивно впечатлена от това как са карали реални моменти, обекти, субекти от италианската и римска история в фикшена на Assassin's Creed трилогията. Заради което ме държа още няколко не много добри игри манията по Assassin's Creed, но се износи. Просто откровено се износи този заряд на качество, който бях събрала покрай първата и трилогията. Така че да, играл съм Assassin's Creed. Определено препоръчвам трилогията за Ezio Auditore, Brotherhood Revelations и двойката. Евентуално можеш да изцъкаш и първата, като бих препоръчала да си играе първо първата, защото технически е много по-назад от другите. Но да. Това е, да, това е по темата. Шърли казва, така, какво ще си поръчаме? Нищо, благодаря, или същото като Реджи? Ще вземем същото като Реджиналд. Веднага след като тя си тръгва, ние се натягаме на масата и почваме да четем огромното количество томове книги, които сме взели от библиотеката. Естествено, ще вземем книги от библиотеката и като истински учени в кавички ще ги замъкнем в някаква кръчма до картофките, мезенцето и бирата, за да може евентуално смазни пръстета да прилистваме. Извинете. Сега, лирическото отклонение приключи. Падайки книгите, осъзнаваме, че една от тях дори не е медицинска. Изглежда много интересно, защото сме сигурни, че сме прочели всички заглавия преди да ги вземем. Изглежда сякаш някакъв текст на относно митология на Древен Египет. Разлиствайки през нея с любопитство, стигаме до страница, която е отбелязана с тънка червена ленчичка и там, гледайки ни изотвътре символ, око. Без съмнение това е идентичен, почти символ на онези, които срещахме по време на приключението си. Това просто странно съвпадение ли е или има някаква скрита връзка? Изведнъж съзнанието ни се изпълва с въпроси.
Не съм била шамари на никого от чата, мисля. Освен ако някой мой личен познат не се крие зад псевдоним вътре. Така че... Да. Located. Добра вечер! Само искам да проверя колко точно игри на Assassin's Creed имам в Uplay Store ми, Ubisoft Store ми. Акаунта, о боже. Ако благоволи да се пусне. Осъзнаваме, че реченът ни наблюдава с зачудено изражение на лицето и връщаме книгата обратно при другите и започваме да му разказваме относно нещата, които сме видели в Занзибар. Опитваме се, започваме да му... да се вплитаме в трескавото обяснение на историята, но докато нашият усмихнат приятел продължава да е позитивен, очите му започват да показват неговото притеснение. Любезно изкащане ни напомня да повдигнем глава от проучването си и Ширали се е върнала, носейки две големи чини и ни поглежда с леко притеснение. Най-накрая осъзнаваме, че иска да разчисти място на масата, за да може да сложи храната ни. Реджинелд се нахвърля върху храната си, но ние само поглеждам огромната пържола и картофките в чинията, преди да се върнем към параграфа, който четяхме. Има описание на определен обрив, който ни заинтригува. Научи за Вълхалата с участвали българи. Да, най-малкото знам, че Майк Ролев беше писал там скриншотно от кредитите. Има и други хора, аз даже във Фейсбук имам двама-трима души, дето са имали взаимонадаване с мейкинга на Вълхалата. Представил си имам вече Бианка. Еми, романтично, сигурно е някоя гадженце. Реджина отказва, дай да видя какво... нека пробваме да видя дали съм разбрал всичко. Заболяването предизвиква треска. Кървящи рани и очни кръвоизливи. Бедните жертви кървят от абсолютно всички тези рани и кръвта им просто се излива. Мога само да си представя миризмата на телата им. Имваме и забелязваме двойка, която стои точно зад Реджина. От жената избутва храната си, а мъжът спира... Мъжът внезапно спира естествения път на вилицата си пълна с храна по пътя към устата си. Шумното обяснение на Реджина от очевидно и напълно разбираемо съсипало апетита на хората. И аз постоянно си кръщавам неща в къщи. Буквално обикновено са някакви тъпи имена от рода на примерно ще се обърна към колата ми си бях кръстила Sphere, защото беше един Nissan Micra преди да продам. И си се казваше Sphere. И като ти говорих за нея и казвах сферичка еди, какво си, сферичка еди, какво си и така нататък. Ако си гледал да изчезнеш за 60 секунди, там всичките коли си имат определени имена. Така че... Кръщавам си... Почти всичко си кръщавам. Всичко, което се ползва по-дълго време, но отнема време, защото искам да усетя самите предмети, какво точно вършат и как го вършат и какви са им нравите един вид. Тоест,
какво точно им е не окей, какви са им навиците, кога се щупва това, което предоставят като услуга, нали, за мене и така нататък. Хай, Влади! Ном-ном! Добра вечер! Естествено, Реджинът е продължил да се тъпче с огромни глътки. Така, Реджинът казва, че съм за нещо, четох за нещо подобно точно оня ден. Някакво проучване на микробиолог, наречен Мартинус Беринг, описваща заболяване, което наблюдава. Къде сме го чели? Разкажи ни повече. Разкажи ни повече. Въпреки че не работи с хора, Мартинус е направил серия проучвания, които очевидно са близки до осъзнаването на истинската природа на определени заболявания. Те са, твърди се, че са открития, които ще променят медицината изцяло. Не съм чувала за него. Колкото разбира от медицина, колкото всеки холандец, предполагам. Ако ме питаш дали мисля, че е просто славотърсач, трябва да кажа, че не е така. Той е ботанист и микробиолог, доста начетен, и проучванията му са продиктували огромно количество интерес в научните среди напоследък. Къде сме чели информацията? Казваме, че е в приложение към научно приложение към ежедневника Стандарт, една от последните от изданията през последната седмица. There's a night's book. Ами продължаваме с кричката от миналата седмица, Владко. Много четене и опити да превеждам на момента. Иначе анонсирах, че сме се разбрали с Лексито да си правим Team Rocket, Jesse and James костюмите в събота. Hopefully на стрим, ако успеем да го се тъпнем, но не давам точен час, защото не съм наясно как точно ще се процедира през дени, какво точно ще, нали, ще трябва да си сметнем някакви неща в петък. Ще мога събота сутринта, може би, или петък вечерта да анонсирам правилно. И видях записа, Влади, на ролплея ти като мен, където хрускаш на микрофона. Добре ти се е получил. Трябва да призная, че много добре ти се е получил хрускането. Карежина каза, че може все още да държи копия на вестника в кабинета си и че в библиотеката лесно може да се намери друго. Събираме си нещата от масата, плащаме сметката и напускаме, тъй като ставаме добър бакшиш за Шърли. Четем няколко пъти статията и заключаваме, че Беринг, теориите му може да обясняват голямо количество от различните гледни точки на заболяването и на заболявания като цяло, както и това заболяване, което ние изследваме. Статията обаче изглежда умишлено изпуска важна информация. Информираме Реджинът, от който ни наблюдава внимателно. Реджинът ни казва, че в този момент мисля, че трябва да говорим с господинът. Трябва да ходим в Делфт, в Холандия. Ага, липсваше му нещо. Не знам какво му е липсвало. Добре беше. Може би му липсва такова леко игривия подход към хрускането. Колко му давам от 10?
Добро беше, не, 9.5 му дам, почти 10 си беше. Много чист звук. Имаше анонс предварително, за да може хората да се подготвят, така да, да уберат лигите по ъгълчета на устите си. И след което продължи, не беше просто едно леко хрус, ами имаше продължение, така че става. На, така, отиваме към вратата. Така, ние имаме достатъчно финанси, за да пътуваме. Няма проблеми. Я да видим с какво разполагаме в инвентара. 42 точки. О, това е много добре. Следващия път, когато имам query за нещо, мога да бусна, каквото ми трябва. Египетската книга и Шърли. Сна важни вербални детали като guys и yes, бе. Аз мисля, че напоследък позабравих това yes, бе. Може би заради умората в устната ми конструкция покрай тази игра. Влади стримва от обикновено, макар че напоследък много пропуска, обикновено стримва всеки делничен ден от 2 до 6-7 часа вечерта на канала на ARX Live. ARX Live. Хай, Пен Маркче! Добре дошъл! Реджинът си държи чантата към гърдите и постоянно се оглежда за групи мръсни, опърпани улични кръци. Не можем да избягам от мисълта за сравнението с Занзибарското пристанище, но бързо решаваме, че тук в Лондон е доста по-малко цивилизовано и по-хаотично. Снорлак с пижама. Е, стига бе, има къде-къде по-дебели хора от тебе. Може да пробваш... Бълбозор може би може да пробваш, защото той е малко по-така по... Не знам. Най-накрая сме се освободили от тълпата и сме стигнали до зоните за купуване на билети. Казва наречено да изчака с багажа, докато ние свършим работата. Искаме 2 билета за пътнически кораб към Холандия. Не трябва да се преценяваме за цената, защото парите от немците са повече от достатъчни. Yes, добре, че ги взех тия пари. За какво се сети? Влади, какво пак? Какво? Пак ли се сещаш за нашите първи размени на реплики по събития? И Реджинълд, вървите внимателно по тясната, разкърцваща пътека към палубата на кораба. Обръщаме се, за да погледнем доковете, които ни изплуват със странно усещане, виждайки Лондон вече в далечината, сякаш тези десетина метра са всъщност километри.
чуваме поредица от моряшки крещения, крясъци, докато кораба се запътва към Ротердам. Много любезен моряк ни придружава към подпалубното пространство, за да ни покажат нашите каюти. Мери Роуз 2 е приятен малък кораб, който ще ни позволи за сравнително бързо и комфортно пътуване. Той ще ни позволи едно сравнително бързо и комфортно пътуване. Морякът ни оставя съсреченът в новата ни каюта. Можем да обсъждаме германците и парите, които сме взели, пътуването, заболяването или просто си починем. Смятам, че по-добре е да обсъждаме самото заболяване. Адам Дженсен от Deus Ex. Yeah, not bad at all, not bad at all. Blockage, don't jump into conclusions, може и да има. Така, Реджинът предполага, че това е някакви чума с допълнителни детайли. Може да е нов вид бактерия, казва той, може би нещо различно. Нови теории постоянно се появяват в нашето поле на науката. Може да го питаме защо иска да пътува с нас или да говорим. Нека си почиваме. Имаме плато с храна в каютата. И решаваме и двамата да се насладим на папванката. Естествено, ние отпитвайки се да заспим, не можем да спрем да си мислим за Занзибар, за Майер и за заболяването. Всяка мисъл поражда нови мистерии в нашето съзнание. Единствено се надяваме този холандец да може да даде отговори на въпросите, които ни подлудяват. Отваряйки очи, първото нещо, което виждаме е Реджинал. Той чете книга и дъвче нещо, естествено. Усмихва се, когато вижда, че сме будни и ни заговаря, тръгва да ни заговаря, обаче нещо извънтява. Корабът навлиза в за Ротердамското пристанище. Учияшът? Извиква нещо на твърд германски акцент и поглеждаме извън прозорца на каляската. Най-накрая напускаме Ротердам и след малко започваме да забелязваме първите знаци на приближаването ни към Делфт. С парите, които са ни дадени от германците, нямаме никакви проблеми да намерим най-приятните места за престой близко до университета. Приятна, който се помещава в една много хубава сграда, а Реджинълд е вече на прозореца и глежда най-добрите места за похапване. Там наистина има много места и от двете страни на канала. You're getting the pins off in a month or so. That's actually quite nice, Kras. I remember when you announced that you're finally walking, although with crutches, and it's awesome.
are you, when are you planning to go back to biking? Are you at all? Развълнува ни и ние започваме да се занимаваме с леко с моменти на наслада по време на пътуването и да си отчитаме и да се насладим на момента, по-скоро отколкото да се губим в разсъждение за реалността и сложната мрежа от интрига и мистерии. Разопаковаме. Ooh, you totaled the bike. No. Oh. Isn't there any insurance that can cover at least a part of the sum? I don't know. Just. Разпаковаме си багажа и организираме малкото неща, които сме донесли със себе си, докато Рейнджинелът се погрижи относно формалностите, свързани с нашия престой. Решаваме да отидем директно в университет и да се опитаме да намерим господинът, който прави проучването. Напускайки, затваряме вратата за себе си и не изглежда много солидна. След като сме разучили картата на Делфт, ние знаем, че пътят към университета е общо взето директен, откъдето сме отседнали. Вървим няколко улици и набързо се озоваваме пред стъпите, които водят към самото учебно заведение. Питаме университета или казваме да анонсира пристигането ни. Изчакваме няколко минути и някакъв млад студент е изпратен към професора. Когато се връща, ни пита да го последваме към офиса му. Доволен съм най-сетне да се запозная с вас, професор Хантингтън. Другият професор, холандският, ни предлага да ни покаже колежа, но се възползваме по-скоро, за да видим лабораторията, където ще работим заедно и ще разменяте идеи. Ще разменим идеи през следващите дни. Той е дружелюбен, но очевидно избягва да говори с нас относно причината на пристигането ни. Общо ние се възползваме от неговата лаборатория, за да разучаваме каквото имаме да разучаваме и да правим някакви изследвания, но господинът сменя темата всеки път, когато започнем да говорим за неговото проучване. И ние решаваме да не насилваме ситуацията. Времето ни в Делфт започва да се превръща в рутина. Реджинът често идва с нас в лабораторията, но повечето време се разхожда из града, наслаждавайки се на кулинарните традиции и ни дава доволни кулинарни доклади, ентусиазирано през вечерта. Локейте трябва да ти кажа, че ако имаш професия, която не ти позволява да се разпускаш по време на работа, трябва сериозно да поговориш с началниците си, защото това не е окей. И води до по-ниска продуктивност. Мога да ти го гарантирам. Да, имах много яки сцени там в лабораторията, където в Restart има Hunter 05. Здравей, благодаря за фаллоучето. Където този излезе от контейнера. Добър вечер. Добър вечер, Hunter 05. Понякога излизахме с него, но често имахме някакво странно и неприятно усещане, че ни наблюдават. Опитахме традиционно нещо като гювеч с Reginald, за което той ни е говорил от дни. А холандският професор е заед с университетската работа. И Реджинал е заед за няколко дни, отивайки в Хага на посещение, която е близко до Делфт. Още веднъж сме наблюдавани, или поне така се усещаме. А...
Казах located, че... както... Както каза на Краш, че си гледа стрим, че му плащат, всъщност трябва да е изискване на всеки, който се нема на работа, да има или възможността споредно с работата си да гледа и да слуша разни неща, или да има достатъчно време за почивка на както... Както си трябва, всъщност за закона ми изчимаше 15 минути на всеки час или нещо от сорта. Право на почивка, да се разтъкаеш, да си разсееш погледа и така нататък. Така че... Но когато се загледаме за себе си и не намираме никого, продължава нашия герой, и казва, че може би е просто някаква сянка. След това забелязваме някой, който седи няколко маси настрани и е облечен много стилно. Очевидно зяпа нас. Това е Майер. Отиваме директно. Какво удоволствие! Ще се присъедините ли за вечеря, казва той. Няколко моменти на тишина и след което... Осъзнава, че той качели си игра с нас. Не е спойл. Не, още повече, че сцени в лабораторията има почти буквално в самото начало на рестарт. Атомче, така че не се притеснявай. Крейзи, това с климатиците, да, внимай да не те отдави така чисто на психосоматично ниво. Окей, германците са доволни от решението ни да работим заедно с холандеца, но имат някакви неща, които ги притесняват. Според нас, всяка дума крие някакво забулено, заплашително послание. Изискват информация относно това какво сме постигнали с инвестицията им. Естествено, не можем да откажем да го дадем, имайки преди, че сме приели заплащането. Погледаме. Хънтер, това е играта... Играта Omen Exitio Plague, която не е точно игра, ами е книга-игра в дигитален формат, буквално като олдскул книгите и игри, в които четеш супер много и си избираш отговори на определени събития. Имаме точици, с които разполагаме и с които можем да преценим как да се справим в дадени ситуации, които са ни заложени в историята, и продължаваме в историята спрямо отговорите, които даваме в тези ситуации. Choices Matter, Story Rich занимавка, супер много четене, което не бях преценила още миналата седмица, но всъщност не е чак толкова болезнено за мен. Така че да, историята е един медик, който загубва жена си в следствие на туберкулозо подобно заболяване, което той обаче не може да разреши и не може да намери лечението. Този доктор се психиасва тотално след като съпругата му почива и се записва в армията, ама не като медик, ами като нормален войник. Отива в Занзибар в една битка, всичките му близките му колеги от неговия полк умират, защото аз така бях дала отговорите, че не спасих нито един. След което сина на началника им и той умря на малко детенце, което той пък беше взел със себе си в Африка, не знаем защо. И намерихме някакъв дневник на човек, който може да ни отполза. Не знам какво става с него, защото от известно време не сме го срещали в отговорите и в информацията. Едни немци се набъркаха и ни дадоха един тон пари, за да изследваме заболяването в Африка, което изтреби цели селища. Изключително опасно заболяване, което се изразява с кръв от всякакви отверстия, кръвоизливи в очите,
открити рани, които се появяват без причина уж по телата на хората, липса на съсирване и е силно заразно. Нашия колега от университета го определи като вид чума с обаче променени симптоматики. Така. Патогенен агент, който е по-малък от бактерия. Идеята е смущаваща, но проучването, което ние и холандеца сме провели на болни листа от тютюн. Холандец е микробиолог и ботанист, между другото, за да разберете защо изследваме листа тютюн. Лека нощ, прозорец, лека нощ и приятни сънища. Утре в 10 вечерта продължаваме с играта, ако не сме довършили. Днес предполагам, че няма да сме довършили. Защото минава сравнително бавно и ми ги причичат на всичко. Холандесът е измислил име за заболяването вирус. Изглежда сякаш има някаква машиналност. Начина по който се разпространява, атакува клетките, ги използва за да се мултиплицира. По-скоро машина, отколкото биологичен организъм. Много от аномалните аспекти, които са ни притеснявали от Занзибар насам, започват да имат някакъв вид смисъл. Проучването ни е на критична фаза и холандецът е най-сетне развълнуван и започва да показва някакви емоции за пръв път изобщо откакто сме се запознали. Децът за какво се е сетил? Влади, върни се в чата и кажи какво точно ти се е въртял в главата, когато си се сетил по темата с дебелите. Може би, не знам, аз поне това разбрах. GTA не мисля, че някой в чата играе душа, хънтърче, но ти струва да победиш. Успех ти пожелавам с... предполагам, че ролплей цъкаш и търсиш компания, не съм сигурна. Мисля, че времето е дошло, казва холандеца, за нашите проучвания да станат публично достояние. Господин Хантингтън, света на медицината никога няма да бъде същия. Той е започнал процеса на публикуване, но ще отнеме време преди да е утвърдено и прегледано от нашите съмишленици. Решаваме да използваме това време за почивка. Добре, тъндърче, лърквай на спокойствие и лека нощ ти пожелавам. Не харесваш ролплей, ми си цъкаш нещо. Цъка ти се, душичка златна. Ами това може би по-лесно ще намериш някой да подцъкате, ако не е ролплей, но все пак не знам. Аз GTA 5 съм играла на заем на PlayStation 3 още? Или че? Не, 3 е 3. И... ако не се лъжа. И от тогава не съм я пипала изобщо. Влади, толкова ли не направихме някакво клипче с някои от тоновете разказвания на този невероятен момент? Въпреки, че прекарваме време в епицентъра на заболяването, че сме прекарали време в епицентъра на заболяването, нямаме симптоми или поне не от типа, който сме наблюдавали там. Това означава ли, че мистериозният вирус има различен ефект на различни хора? Вероятно, един вирус може би може да дава, да поражда различни заболявания. Ако се... докато се разбутаваме близко до катедралата, мислики си относно тези парчета от пъзела, срещаме малко момче, което продава вестници. Нещо хваща окото ни на предната страница и купуваме копие. Научили сме само няколко думи и изрази на холандски, на нидерландски, така че не можем напълно да разберем статията както трябва, но определено разбираме, че е статия относно нашия и проучването ни с холандеца. Хвърляйки поглед по диагонала,
осъзнаваме, че споменава университета, професора и някои от колегите му и няма изобщо споменаване на твоето име. Защо би скрил името ни от доклада? Каква мотивация се крие за това му действие? Много странно, защото никога не би го взел за опортюнист. И остава въпрос относно Занзибара. След първото ти пристигане, професорът продължително е избягвал темата. Въпреки използвайки идеи и сведения от своите изживявания, дори и веднъж не сте го обсъждали. Цветовете на Делфт умекват, докато сенките се удължават и нощта пада. Докато вървим обратно към нашето място, в което сме отседнали, се замислим относно следващите ни действия. Влизайки в апартамента, веднага намирисваме готвенето на Реджиналд и се тръшкаме върху един футьол, оставяйки приятеля ни, казвайки на приятеля ни, че не сме гладни, апетитът ни е съсипан от откритието във вестника. Какво е било необичайното? Необичайното беше, сега ще ви го разкажа супер сухарски, защото Влади много артистично го друска в, на камерка там по стримовете си, но идва момчето и ми казва: здрасти, аз съм децет Влади от Таркс. И това беше в Nine Venture 2017 примерно. Аз съм си в косплея там и той ми казва: здрасти, аз съм Владко, бла-бла, децет. Идва в чатовете, аз погледам там стримовете и казвам: ами аз, да ти кажа, на камера изглеждаш по-нисък и по-дебел, приятно ми е, в смисъл нещо от сорта. Е, това беше. И той това нещо явно много усети, му много тежко на душата и постоянно го споменава. Аз просто му казах, че изглежда по-добре на живо. Big deal. Анивенчър няма да се случи тази година. В смисъл, няма как да има Анивенчър тази година. Ударила съм човека у сърцето. Първото нещо. Първото нещо. Влади вика. Ама крещи в чата. Първото нещо! Ще го помня до живот. Отропва се на вратата. Реджинът пита кой е и Майер казва: търсе доктор Хантингтън. Съзнаваме, че това е гласа на Майер. Реджинът се обръща въпросително, но ние вече сме на крака и се приближаваме към вратата. Можем да отворим вратата и да се срещнем директно с Майер или да говорим през затворената врата. Ох, майко. Отваряме вратата и намираме усмихнатото лице на Майер. Той веднага ни пита дали ще го придружим за напитка. Естествено приемаме, защото взехме му парите, дължни сме да му обясняваме. Реджинът ни наблюдава с объркан поглед, докато ние събираме нещата и напускаме за смарите, заедно тръгваме към близък искат кръчма, а той ни купува напитка, за да ни поздрави. Много сме доволни с работата ви досега, доктор Хантингтън. Справяте с инвестицията ни много ползотворно. Предполагам, че сте притеснени от най-скорошното развитие, но винаги съм смятал, че човекът това ще бъде по-заинтригуван в резултатите, от по-скоро отколкото в славата, нали така? Опитваме се да останем възможно най-пасивни, докато осъзнаваме колко близко той всъщност ни наблюдава. Холандецът не е особено доволен също, но разбира защо беше необходимо да изостави твоето име от медийното покритие. Аз се надявам, че и вие ще разберете, доктор Хънти. Важното нещо е, че сте открили, че сте постигнали велики резултати. Работили сте за нас и ще бъдете компенсирани. Майер отново говори с алюзии.
без да казва нищо точно, но неговото съобщение е напълно ясно. Иска да напуснем Делфт, без да говорим с холандеца повече. Майер напуска, дава ни никакъв шанс да отговорим. Не ни остава никакъв шанс да му отговорим. Изглежда сякаш нашият е германски спонсори са оставили, не са оставили никакъв, никакъв друга опция на холандеца, освен да ни да не спомене нашето име в резултатите от проучването, от изследването. Реченът съгласява с нас и ние сме ядосани и недоволни. Реченът ни казва да ги оставим и ние си казваме, ми да, така ще трябва. Ще игнорираме тяхното предупреждение и ще говорим с холандеца първо нещо на сутринта. Паразитни агенти. Да, и някой да вземе да го запише на клипче, ако аз не съм там, защото ще може да, да си спести постоянното влизане в роля на самия себе си. Auto-acting, that's it. Отваряме очи и веднага сме изпълнени с целенасоченост. Ние отиваме да се срещнем с докторът и да разберем какво точно го е накарало да направи това, което е направил. Набързо закусваме и си мислим какво трябва да вземем, за да потвърдим нашата позиция в спора. Можем да вземем проучването си, рискувайки, че нещо ще му се случи. Или да решим, че думите ни ще са достатъчни. Ама ние, ако ще говорим с колегата, с когото проучвахме, защо ние да си мъкнем проучването? Просто онзи намек за кофти вратата означава ли, че ако оставим проучването, така някой ще ни го открадне? Или означава, че ние ако си замъкнем проучването, някой ще ни го съсипе там на място? Аз лично щях да направя копия и да си го пратя по пощата на себе си за следващия ден. Така едно копие щеше да оцеле задължително, щеше да е под опеката на холандските пощи. Между другото, гладна съм. Така че, за сега ще направя една кратка паузичка, за да отида да се събра нещо захапвано от кухничката. Бърба и вие можете да си направите също така една паузичка, да си починете 2-3 минутки от мен. Така, взимаме си ресърча, защото е по-добре си го приберем със себе си, отколкото да го оставяме на произвола някъде, където не знам какво ще му се случи. Някои хора ще заспиват скоро, ми нека заспиват, аз винаги стримам, когато другите спят. Ние нощните птици сме така. Скоби, не че не съм станала в 8, не, да, станала в 8 и не работя 10 века. Просто някои хора има повече енергия от други, какво да правим? Моя милост си сервира едно солено кекче с... И току-що изсипах един парцал салата на масичката на бюрото. Още ти взимат кръвчица, какво ти атом, че всичко наред ли? О, не. Отиваме към къщата на холандеца и премисляме постоянно какво ще използваме, за да обясним нашата позиция. Въпреки че основната идея остава с една и съща,
Правим си няколко правки, докато измислим най-доброто, най-добрите фрази, които ти използваме, за да кажем това, което искаме да кажем. Леко с завист подминаваме трима приятели, които се смеят, очевидно връщайки се от забавна нощ. Леко подпинали трима холандци. Оправяме си пълтото пред вратата и потрофваме. Икономът извиква домакинът, когато да идва, е изключително изненадан да ни намери. Той ни вика: добро утро, кой сте вие? Можем да избухнем или да се изненадаме. Казваме, протичко постъпваме и му казваме: човече, какво искаш да кажеш, че не ме познаваш ли? Вече са нидерландци, какво? Да не съм казал холандци. По принцип, Холандия е зона в Нидерландия, така че по-правилното наименование е нидерландци. Чисто от такава гледна точка. Да, възможно съм казал холандци. Едно време преди да съм достатъчно образована, на всичко му виках холандци. Ама, какво да правим? Нидерландски учен изглежда искрен, дори някак си ядосан. Съжалявам, господин, но не съм сигурен, че сме се срещали при живота си. Трябва да има някакво недоразумение. Сега, ако обичате, аз съм много зает. Ето, добре, че си взехме проучването. Отваряме куфърчето и показваме информацията. Първоначално той дори не иска да ги погледне, но след това вижда, се вижда част раз осъзнаване в очите му. Мислиш, че не бих задържал копието ли? Ще ги показвам на комисията ви. И все пак ни затварят вратата пред лицето. Очевидно, прие някакви... Ами аз не знам дали официално са сменили името, знам, че технически Холандия е зона в Нидерландия, тъй като учих един семестър нидерландски език и тогава се някакви бази за държавата се минаха лесничко. Наясно сме, че той господин от Делфт не е тук просто за парите или страста, или славата. Знам, че го интересуват резултатите. Вероятно го контролира някой друг или може би наистина губим акъла си. Казва текста на екрана. Държим си куфърчето пред себе си, единственото сигурно доказателство за това, че не полудяваме. Вървели сме замислени прекалено дълго и изведнъж се осъзнаваме, забелязвайки с периферното си зрение движение и виждаме същите тези трима господа, които сме видели до къщата на нидерландца.
Да не би да ни следят, се чудим ние. Спирате едновременно с нас и тръгвате едновременно с нас. Случайност? Не мисля. През последните месеци сме прекарвали достатъчно време да работим с нидерландца, за да разберем как да се движим през града. Сега решаваме да използваме това познание за наше преимущество и се опитваме да ги избягаме или поне да ги вкараме в ситуация, където ще можем да се сблъскаме с тях по-лесно. Имаме опция да избягаме или... Да се срещнем с тях. Бих пробвала да им избягам, защото така или иначе, ако се стигне до сблъсък, ще се стигне до сблъсък и ще може да реагираме. Интересно ми е дали ще успея да избягам без последствия. Бягаме, завиваме, въртим се на случайен принцип, ускорявайки ход и се надяваме да ги изпуснем, но те продължават да ни последват. Можем да чуем стъпките им зад нас, все още са започнали да бягат и почва да става истинско преследване. Започваме да бягаме с пълна скорост и хващаме по-обширни пътища извън градския център на града. Трябва да се съобразяваме с хората, които върват по паваже и се предсняваме, че това ни забавя. И когато взимаме следващият ъгъл, забелязваме и виждаме, че все още ни доближават тези хора. Ако да направим нещо скоро, ще ни хванат. Можем да използваме agility, observation, да изучаваме зоната и да намерим някакъв вид предимство или да извикаме за помощ. Интересно. О, имам достатъчно точки да си бутна и на agility още едно. И да бусна fighting и не medicine, но fighting го бутнах. Значи с agility ще използвам сега. Въпреки липсата на физическа активност през последните месеци, ние сме способни да изкараме бърз улус за скоростта си и се справяме успешно с избягването. Минаваме набързо през група дами, които са се събрали около маса. Скачваме през едно от кучетата, за да избягаме кофти сблъсък с сервитьор, след което евентуално стигаме странична уличка и сме... И ни е приятно да разберем, че най-седни има малко повече разстояние между нас и преследвачите ни. След като сме успели да сме малко по-напред от тези, които ни преследват, време да измислим стратегия относно това как да се разкараме окончателно. Търсим полицията. Можем да отидем в катедралата, в полицията, да се опитаме да избягаме още веднъж. Крайна сметка те знаят къде да ни намерят обаче, но ние така или иначе това са временни решения.
Аз мисля да си използвам agility-то. Въпросът, че ако отида в катедралата, е възможно да се срещнем с нови герои, но не виждам причина да се възползвам от някакви нови герои в град, в който ще си тръгва скоро. Естествено, благодарение на точките, които набутах в agility, ние успяваме и се справяме с преследването за момента. Капвам кексче с салата. Полено кексче с сирене и маслини в него. Не знам в катедралата какво мога да се случи, но често казвам, не ми се занимава с ново място катедрала. Поздрав, че за вас малко хрускане. Е така. Що не харесвате маслини, бе, хора? Кое ме на маслините? Обожавам маслини. Стига да не са гнусни и пресолени, всичко друго става. Тия зелените, които са 90% от случаите супер солени, не мога ги ям изобщо. Но и аз имах период в ученически години, в които не ги харесвах, така че fair enough, нали? Случва се. Аз имах период, в който гъби не харесвах. И период, в който и сирена почти не надявах. Но нямам периода, в който да не съм яла нито картофи, нито царевица. Смисъл... Здравей, Буру. Да, четем си. Четем си. Благодаря за наминаването и поздравчето. И ти се чувствай поздравен. Нали се замислите, че здравей, Джон Голд? Че когато кажете на някой здравей, здравейте, поздрав, тук корена на думата е здраве, така че поздравявайте се честичко, за да пожелавате здраве на околните. А така, когато най-сетне стигаме предната врата, все още нямаме въздух, не знаем дали сме на сигурност, ще успяхме, макар че сме успели да избягаме. Така, отваряме вратата и влизаме в апартамента, въпреки че веднагически се усещаме по-сигурни, заключваме и залостваме вратата. Това не е времето, за да се чувстваме сигурни, безпрецедентно речене от... е изплашен от нашата агитация. Джейк, какво става? Плашиш ме. Залавяш си въздуха и успокояваш приятеля си. Решаваш да не му казваш за сега относно хората, които те преследват. Просто ще те разсе от настоящите ти приоритети. Липсата на твоето присъствие в проучването пред научната общественост. А и ти все още трябва да решиш днес трябва да решиш точно сега в този момент къде точно да започнеш. Ало, Росковци! Здравейте, Росковци! Добра вечер! Добре сте ми дошли! Как сте, какво правите и как се чувствате в този, опа, бутам неща, в този прелестен зимен ден, в който снегът натрупал преди две денонощия, вече се топи и макар и температурите да са минусови, нещата са много по-добри.
Благодаря за фалоучето. Добре, дошъл Rage clapped you. Oh no, you didn't. Ето ги впечатленията. Immortalsът. Радвам се, че ви е харесала игричката. Можем да отидем... Да въвлечем нидерландеца в скандал пред публика, така че медиите да заловат ситуацията. Или да се опитаме лично да отидем в научните среди местно и да говорим с тях. Според мен е сигурно, че научните среди няма да ни помогнат. Германците явно са дали достатъчно пари, че то да се прави на ударен, да ни трасне вратата под носа. И все едно никога не сме се виждали. Като нищо са дали достатъчно пари и на, примерно, председателя на съвета на науката в града. Може да са дали на всички, ама пък хората ще говорят. Не знам. Като е публичен скандал, би трябвало да е публичен. Всички ще го видят. Събитие ли ще има за Лана Плат? Какво съм изпуснала? Не може... Какво събитие? Ивент ли ще сетвате? Я разкажете. Някакви награди. Звучи интересно. Помня Bulgarian Game Awards с Next TV, като ги правихме. Колко беше забавно и колко много труд вкарахме. Окей, продължавам с този късен често иде симп армията. О, да. Браво, Роска, честито! Честита шестица по основи на правото. Бъдещ адвокат ти или смяташ да минаваш нататък към нещо друго? Аз знам, че
Имаш избор с нотариуси, с съдийстване след известно време, прокурорстване. Не знам какви си крайните цели всъщност, май не съм те питала. Фикшн с измислени имена, заглавия и места не се превежда добре. Това съм го научила с времето като читател. А, ти си в HR! Омага! Той заради това учиш основи. Аха, аха. Разбрах. И аз учих основи на психологията, основи на философията, основи на не знам си каквото. Е, как мога да имаш грешен отговор на въпроса какво е правото? Извинявай, може ли ми кажеш какво си отговорил и какво е трябвало да отговориш? Много ми стане любопитно. Накратко да е, предполагам, че е по-дълго. What the fuck? Тия хора... Ето заради това, уважаеми дами и господа, аз не мога да се оправям с настоящата образователна система. Мен ако някой ми напише какво е правото, ще започна да пише един много дълбок анализ на тема абстрактното понятие за правото. И това ще ми отнеме поне два листа. Амин. Господ да ги поживи тия, които се опитат да го оценят после. Няма тест. Пак щях да пиша. Не може ми спреш. Така. Свързали сме се с хора и сега вече имаме среща с група журналисти на търговския площад Гротамаркт. Извинете, Гротамаркт. Решили сме, че това е най-доброто решение, за да, да направим публично достояние цялата работа. Атомче, напълно съм съгласен с теб. Има си случаи и случаи, когато си в в образователна и учебна институция се очаква от хората, които оценяват твой начин на мислене. За мен е 30 пъти по-важно някой да може да мисли, да разсъждава и да вади някаква информация, отколкото да ми напишат за зазубрани две определения. Докато ако трябва да обясня на някого нещо, някакво понятие или нещо важно, което му трябва основа и след това вече да може да разсъждава въз основа на нея, е най-добре да се обясни по възможно най-простия и кратък път. Да, Зори, бях правила една мача тортичка за рожден ден. Не мой. С два вида крем и много мача, паудър. Тортичката се изяде много бързо, трябва да кажа. И ми останаха разни неща и продукти, които трябва да оползотворя за някакви други десерти. Не мачата ми, мачата си я пия по принцип. Има само петима журналисти, които са пристигнали и ни гледат...
Съмнение. Двама от тях са любопитни, а другите са скептично настроени. Не можеш да се сетиш за фактите. Сещаш се за фактите по случая и можеш да видиш, че за много от тях историята, макар и вярна, изглежда неинтересна, безинтересна. Рецептата, ако във Фейсбук си я видяла, там в треда, някъде из профил ми ще я намериш, защото скачени снимките ще ти е лесно. В списъка с коментари някой ме беше попитал за рецепта и аз бях дала сравнително подробно обяснение с линк към основната рецепта, която бях ползвал, която е за Red Velvet Cake. Само че там вместо какаото и боята естествено, ползвах естествено matcha powder и подмених някои съставки с нея. Мачата какъв вкус има? На чай, на зелен чай, на прах. Зависимо от това колко точно мача сложиш, толкова по-горчиво става, както повечето чайове и кафета. Искам бартер. Do you have any evidence? Един журналист ни пита дали имаме някакви доказателства. Няма да излезе срещу професорите без доказателства. Показваме документацията и изведнъж всички се усмихват, дори скептиците са доволни. Но един журналист твърди, това е подставено лице, този журналист. Твърди, че няма спокойно да сме го откраднали от местния им учени и че няма никакво доказателство, че всъщност е мое проучването. Не е водорасло, зелен чай, мача е японското, японски зелен чай. Ако си го правиш на чай, общо взето 75 градуса вода или 70 и една минута киснене, после става супер горчив. Повечето азиатски чайове много кратко време светят на по-нисък градус. Опа! Зори! Писти предложение в чата. Не би пушил трева, но би опитал кекшета трева. Има разлика между кекшета с трева и кекшета с канабисово масло или канабисови семена и така нататък. Смисъл, внимавай, защото тия, които са actual браунита с тревичка, са много по-силни и наситени на ефектите на тревата. Така че мога да предрусаш здраво на какво беше? Тетрахидроканабид нещо си. Момент. Как мога да забравя, бе? 3 години пиша за треви. Тетрахидроканабинол, да. Окей. Спирам с тревната тема. След последните думи на този, който обясня, че може да сме откраднали едва ли не, отново се наблюдава промяна в настроението на журналистите, и тези, които оригинално бяха интересни, се съмняват, може би дори оплашени някак, обаче нещо обаче задържа очите ти, докато върват, особено нещо в държението на журналистите, което толкова има нещо странно относно неговото държание. В един момент той се обръща да погледне и се усмихва, правейки жест с ръка си, за да индикира, че си ненормален. Устата му се смее, но очите му не се. По-скоро те гледат внимателно. Изведнъж се осъзнаваш, че има нещо военно в него. Определено не се държи като истински журналист, а като бивш военен, ти самият осъзнаваш, че някой се държи като цивилен. Изглежда сякаш не можеш да прогресираш по никакъв начин, нито тук, нито в
публичното мнение. Ще ти отнеме време преди последиците от това, което сте открили с нидерландеца, да стане публичното стояние. А ти очевидно не мога да чакаш за нещо такова. Разочарован си и ядосен, че се подиграли с теб и са ти се присмели. Как може изобщо да се учиниш на такава ситуация? С тази мисъл в глава напускаш площада. Окей, избрах грешната посока. Младен палачинки не правили. Абе, палачинки, те се правят един друг на палачинки, стига там сте се чесали в чата за тази тема с палачинките, че ми отвратихте му от палачинки, иначе. А мислих съботата да правя. Благодаря за клипчето на хрускането, забравих да кажа по-рано. Много съм разсеяна. А, остава ми втората опция, значи не съм прецакала нещата. Пръпи палачинки. Ха-ха. Чудо се дали да не ви някоя рецепта за бананови палачинки, между другото. Защото аз по принцип малко се гнуся от вкуса на яйца и ги избягвам. Така че... ще... може би ще разгледам за тест. Иначе стават много добри палачинки, дори без яйцата. Просто не са чак толкова жилави, но... стават си напълно окей. Лека нощ, Влади! Лека нощ, приятно стримче, ако не се засечем. А ще имаш стримче в петъка, нали? Да, увесените ядки от тези фино, леко смлените, които са фините увесени ядки, стават много добре. Има и... има и опция... Аз за брауните някой път си правя с увесените ядки. Малко измишлети на моето брауни де, но по-скоро някакво домашно какаово наситено кекше тип брауни с увесени ядки в тестото и става много яко. Както и да е. Поне така се твърди, че става яко. Аз отбелязвам, че правя десерти, но много малко ям от тях, така че и в повечето случаи не ми харесват. Но по хората ги харесват. Окей. Решаваме, че ще говорим с научното общество на Делфт. Така че отиваме в обратно в университета и се срещаме с ректора Фан Фермер, който организира среща с медицинския борд на директорите същия следобед. Изнервени сме относно това да презентираме пред всички тези съмняващи се в нас професори, връщани в ученическите години, и въпреки че имаме силата на своите убеждения, обвинителното държание тези хора ни кара да се чувстваме странно виновни. Започваме да обясняваме нашата страна от историята, разказвайки относно проучването и обяснявайки нашите разкрития в Занзибар и тяхната роля в последващите резултати на колаборацията и на съвместния ни труд. Избираме да завършим с разказ относно странната среща с нидерландеца след публикуването на работата ни. Учените ни казват, че това са много сериозни обвинения. А пък човек, с когото работихме заедно, отказва, т.е. отрича дори да ни познава.
Питане за доказателства. Може да сме ги написали след като сме прочетили статията. О, не, фейлнах! Сериозли, спичкрафта ми вече не е на достатъчно високо ниво. Майната им. Може да се направят увесени мъфини, май няма да бухнат. Могат да се направят увесени мъфини, можеш да ги направиш просто с бак пулвер и сода, както ще ги направиш по принцип. Почко мазнина, I guess. Но пак казвам, ако правиш нещо, което искаш да набухне с увесени ядки, използвай фините увесени ядки, защото са много по-леки, много по-прахливи. Но не тези, които са баш на прах стрити, ами тези, които са с плесканки и имат прах около тях. Някой е влязъл със злом в лабораторията. Можем да влезем през прозореца. Опитваме се да разбием вратата с... С Brute Force не стана работата. Но предполагам, че нямаше да свърши работа иначе. Alone Against the World. Това звучи малко като финал, ако трябва да бъда честна. Мога да бутна на медицина. Бутам малко на медицина. Ректора има шанс. Явно са ги заплашили много тежко. Да, определено има нещо, дето германците го умеят здраво тук. Разбирам холандците, те са им близко. Разбирам защо тях могат да ги манипулират, обаче много ме изненадва как успяте така да засенчат цялото проучване с техните такови повеченки и кекчета. Аз това си мислих наскоро, защото откакто съм се захванала да си правя закуска всеки ден е така. И повеченките са ми go-to нещо. И гледам да си правя обикновено 3 солени, примерно, и една сладка, колкото да имам нещо сладко в храната си. И съм си взела разни сладка, които вече втори или трети месец, просто едни малки бурканчета със сладко си седат почти пълни. Би трябвало да се развалят, обаче нищо им няма. И си мисля как някой като дойде у нас и погледне тези бурканчета, ще каже, мале, тази постоянно се тъпче със сладко. А всъщност, ако някой човек има толкова много сладко, значи просто не го яде. И информация за вас. Нали, ако прекалено много често има нещо за ядене в яденето си, в шкафовете, хладилника и така нататък, значи вероятно просто не го яде. Това е отличен опит и странно наблюдаване. Не се развалят или... Ами на мен от всичко ми се случва да му хляса, като го държиш отворено прекалено дълго време, така че не препоръчвам да се яде без да се опита предварително. Доближавайки се до вратата на апартамента и затваряйки зад себе си, ние се усещаме сякаш вървим на сън. Изведнъж всичко, което сме работили през последните месеци, е съсипано. Сякаш е било сън.
Версията на събитията, разказана от колегата, определено е приета като официална истина до ниво, на което дори започваш самият ти да се съмняваш за себе си. В добавка към това има и добавка към тази съсипваща, това съсипващо съмнение, усещаш и тежестта на силно на заплашителна и непозната заплаха, която те дебне. Държиш бележките, в които си вложил толкова много доверие, в ръцете си. Тяхното съществуване и стабилитет са единственото нещо, което показва, че ти не си изгубил акъла си и не си халюцинирал последните няколко месеца. И все пак, какво изобщо са постигнали тези неща? Върлиш ги през стаята ядосано, може би не си луд, но параноик. Това, което усещаш, само яд и раздразнение ли е, или това е истинска заплаха? Джей казва: в опасност съм, страхувам се, че може да съм сложил, да съм те оставил и те под заплаха. Реджина отслуша внимателно, докато си спомням и обясняваме всичките скорошни събития и съмненията, които сме събрали. Казваме му страха, че може би страдаме от параноя. Той ни казва: не би го нарекал параноя, просто звучи като внимателност. Няма да се оплаквам относно това да оставим тези нидерландски снобове и да се връщам обратно в удобен Лондон. Още повече това изобщо нищо не разбират от пайове. Ние казваме: не се притеснявай, ще бъда в Лондон преди да успееш даже да се приготвиш. Окей, стари приятелю, нямам проблем да си призная, че гледам с надежда към връщане в Англия. Мед не се разваля. Правилото, че медът не се разваля. Медът може да си промени консистенцията, медът може да прави бла-бла-бла, но медът реално не се разваля. Може да си променя вкуса и консистенцията, но не развива вредни бактерии. А не, някой беше написал по-горе. Май, не знам. Да, Мишанче, може да си променя вкуса и консистенцията, но не развива вредни бактерии. Поне това е основата, върху която се базират фарталините, че медът не се разваля. Освен това, трябва да си сигурна какви примеси има, защото е възможно да е смесен с нещо и това нещо вътре да се развали. Прегръщаме приятеля си и го придружаваме към билета джиницата. Тогава веднъж, щом си го видял с билет в ръка и вървейки към лодката, ще си способен да се върнеш към апартамента. Вероятно трябва да правиш същото като Реджиналд, да се връщаш в Лондон, все пак Делфт има нищо за теб. В Делфт няма нищо за теб. Размишляваш, чудеш се дали наистина си струва да настояваш за това да ти пишат името, където си го заслужил. Наистина ли е време да правиш решения? Да взимаш решения, базирани на егото си. Още повече, че най-добрият ти случай е да... Още повече, че най-голяма вероятност има за това да докажеш правотата си пред академичната институция. Няма ли да е по-логично да опиташ там, където все още има хора, които биха ти повярвали, в Лондон? Вече нямаш никакви отговорности или връзки тук. Веднага започваш да си прибираш багажа, за да тръгваш с парите на твое разположение, не би било трудно да си намериш място на следващия парен кораб към Лондон. Ще трябва да имаш достатъчно време, за да планираш по време на пътуването какво ще правиш за напред. Може дори да убедиш университета в Лондон да влезе в съревнование с Делфт.
Докато си зает да завършваш опаковането на багажа си, не можеш да престанеш да мислиш за параноични, да мислиш паранично. Дори без никакви определени доказателства, за да подкрепят твоите притеснения, не можеш да спреш да мислиш относно конспирации, процедури. Трябва да се върнеш до основата на идеята за процедура. Единственият лек за физическата и душевна какафония от последните дни е да се върнеш в дисциплината и твоето военно обучение и логически да оцениш най-доброто решение. Ще се завърнеш в Лондон, имайки предвид несигурността на ситуацията, в която се намираш и вероятните рискове, трябва да опиташ да идентифицираш хората, които те наблюдават и да ги разкараш от петите си. И ако се окаже, че никой не те наблюдава, тогава поне ще си взел всички необходими мерки. Въпреки всичко, този дисциплиниран начин на мислене се оказва моментално успокояващ за теб и твоите нерви. Просто имаш нужда да се фокусираш. Като затваряш и последната чанта, някой протропва на вратата. Доближаваш вратата, но не отваряш веднага. Питаш кой е и глас с тежък северноафрикански акцент твърди да бъде вестоносец. Приближаваме вратата и проверяваме. Не вярваме, оставаме тихи и изчакваме. Внимателно отваряме вратата, е достатъчно, че да видим кой е там, но без да се излагаме на риск. Пред нас стои чернокош мъж с белязано лице, който носи роба, която прилича като да е прекалено малка за него. Подава ни бележка. Съобщение за господин Хантингтън, казва той. Взимаш бележката от ръцете му, който те поглежда с идиотска, леко идиотска усмивка. Благодариш му и той ти кимва. За секунда си мислиш, че си хванал странно блясъче в очите му, но забързо приключва. Може да е бил просто трик на светлината или въображението. Веднага сядаш и започваш да четеш неочакваното съобщение. А в него пише: Последна еволюция в покемони. Ей, чакайте бе, аз нямах ли някакъв покемон в иконките? Еш, чакайте, маничко. Мисля си, че имах някакви покемони. Или може би ми изтекал субскрипшън. Имам някакви покемони. Ето покемони. Малко покемони от мен. Мале, пълно съм с покемони. Хора! Това не е честно. Спирам с покеспама. Джейк, това е втория път, в който ти пиша, за да посъветвам. Надявам се, че изпълняването на предсказанието от моето първо съобщение те убедил в моите добри намерения. Не ме познаваш, Джейк, но аз съм приятел и времето дошло да те предупреда. С нежелание потрепваме. Напълно си забравил относно мистериозното съобщение, което си получил в Занзибар. Мога да си представя, продължава съобщението, че вече си започнал да забелязваш странни неща, които се случват около теб. И вероятно имаш много съмнения. Мога да потвърдя за теб сега, че тези са наистина правилни. И че ти наистина си привлякал вниманието на много силна и много тайна организация тип култ. Този култ брои... В състава на този култ се намират... Капитани на индустрията, благородници, политици и много други типове могъщи хора от обществото, които
имат само една цел. Абсолютен контрол. Имат различни начини да го постигат, но има план, който те следват от много дълго време. И този план включва заболяването. Епидемичността е една от тяхната, едно от техните основни оръжия за контрол. И така, ти си поел ключова роля в техните очи. Трябва да си готов да се защитаваш, приятел. Препрочиташ съобщението два пъти и си сигурен, че това не е шега, но може ли наистина да вярваш в този приятел? Имайки предвид най-скорошните развития, мисълта да се върнеш в Лондон изглежда още по атрактивна. Смятаме да си вземем пистолет от някакъв рандъм магазин в Делфт. Веднага си купуваме някакво пистолетче. Лека два атома, лека нощ, тушицо. Веднага след като напускаме апартамент си, чуваме стъпки на стълбите зад нас. Спират точно пред вратата. Зажаваме пистолета и го държим. Стран непознатият казва: доктор Хантингтън, трябва да говоря с вас. Дори не чукат. Знаят много добре, че сме вътре и че ги чуваме. Ти си замръзнал на място, чакаш след странен кратък момент на тишина. Вратата е изритана с грубост и три мъже влизат. Take advantage of the surprise and try to escape. Можем да ги конфронтнем. Сблъскваме с мъжете. Искаме да ги разпитаме в крайна сметка. Ако нямахме пистолет, вероятно щяха вече да са атакували, когато правят едно и също движение. Опитвайки се да понечвайки да бръкнат в коланите си през гърбовете, веднага е ясно, че всички имат какво да атакуват. Изгубихме пистолета от инвентара си. Единият е убит, а другият е ранен. Само секунда да видя с файтинг какво мога да направя. Нямам достатъчно... Не знам дали ще се справя с файтинга с три точки, може би прекалено слабо. Опитваме се да вземе пистолета обратно, но ни изритват и се сриваме на земята. Медицина ми мая още по-зле, не се така трие. Ми ще трябва да опитам се нещо някак. Не. Загубваме съзнание. За съжаление. Тъпо. Значи три точки вече не ми вършат работа. Скоро вероятно четири ще са ми малко. Окей, след няколко дресировки и разходки от стаята ни в залата с култа и обратно. Ние вече сме свикнали, че ако искаме храна, отиваме при култа. И толкова сме дресирани, че вече ни дадоха храна. И имаме спокойното настроение, с което да... Даже 3 седмици сме прекарали. Не мога да повярвам. Не
Взимаме си лището и си го прибираме, отиваме в хол, опитваме вратата на клуба, но този път е заключен, опитвам още и накрая... Излизаме директно навън. В някаква алейка, малка уличка. През лека мъгла виждаме несбъркваемия профил на Биг Бен. През цялото време сме си мислили, че сме някакъв клуб в Делфт с много лондонска атмосфера. Всъщност сме си в Лондон през цялото време. Можем да се приберем вкъщи или да се разходим. Разхождаме се, естествено. И се намираме... Е, той вместо да разгледа къде се намира и да запомни адреса, той седи и се... Ние отново се параноизираме и набързо хващаме кола да се приберем в къщи. Корица на мен ми се изприщи устата да говорим, така че предлагам сега да си направим паузата за деня. И здравей, кранче! Не искаш да прекъсваш от интерес? О, жалявам. Так му мисля да закривам рано-рано стрима днес. Малко ми се иска да си отприща устата и да имам достатъчно нещо за четене за утре. Опасяваме, че този Judgment Day подготовката ще е сега и следва вече Judgment Day, евентуално някакъв епилог накрая. И ми се иска за утре да имам достатъчно материал, че да има какво да си четем. А и ТБХ, аз не говоря толкова много по принцип и в момента се чувствам, все едно съм си изговорила говоренето за близките 20 години напред. Защо се обади? Така че, да, мисля за сега да ударя един ложер на днешния стрим и да напомня, че игричката е наличена в Steam и... Ако ви кефи, можете вие да си тествате вашите умения, да видите как сте избрали нещата, дали ще успеете да спасите няколко повече от мен, което много вероятно има ги предвид, че убих трима души, които могаха да оцелеят. Пак ли рано, пак преди два. Много ми се изморява устата, не мога така, буквално се чувствам все едно, съм ходила на заболекар от толкова сговорене, разбираш ли? Sorry, наистина. Знам, че са малко часовете, нито съм изморена, нито ми се иска по принцип да закривам толкова, но осъзнавам как започвам да влача някакви звуци докато говоря, което е супер зле. Пускай го на онлайн четец. Бих, обаче текст трябва да може да се маркира от четеца, за да мога да чете. Няма как да стане така. Тъй, ако не го пренабера, което ще отнеме твърде много време. Така че за днес ще ударим ендинга на тази игричка и ще продължим утре с остатък от нея.